събрание. Да припомня резултатите и на левицата. Отново поредните недобри избори за БСП. 233 000 почти гласа, 25 народни представители в следващия парламент ще има БСП. Господин Ченчев, защо така? Причините са много. Добър ден. Добър ден. Здравейте, благодаря за това, че има възможност да говоря в най-уважаваното радио в България. Причините са много, те са комплексни. Причини има и в нас, разбира се. Има и външни такива, но всичко това доведе до фактите, такива каквито са. А именно тези резултати. Все пак, да, трябва да бъдем критични, но и да кажем, че ние на практика сме запазили това, което постигнахме на миналите избори, излизайки от управление, което по принцип не е никак лесна работа. От ГЕРБ казват, че за 8 месеца сте направили такива поразии, че сега държавата трудно може да бъде оправена. Тук Делян Добрев, гледам, не се говори, казал е, че 3 милиарда сте откраднали. Той конкретно за Продължаваме промяната говори, но вие бяхте също в управлението. Защо избирателите, след като ги чегъртахте ГЕРБ толкова време, господин Ченчев, отново ги избрах? Значи, първо, вие казвате какво са казали от ГЕРБ за промяната, а не за БСП. Ами то вие бяхте в едно правителство. Не, ние бяхме, ама нашите министри си свършиха работата по съвсем различен начин. А и вие се дистанцирате. Не се дистанцираме. Казваме, че там, където ние отговаряхме, бяхме отговорни, резултатите са на лице. И в икономически план, което не го казва БСП, а го казва Европейския съюз за ръста и първото място за икономическия растеж. И ръста на брутния вътрешен продукт, но и както в социалната сфера, социалния министър и в туризма министъра, който вече на директора на института по туризъм в България каза, че тази година ръста на туризма е 30%, значи въпреки кризите нямаше фалирали хотелиери, преведа ги през тези кризи този министър и разбира се на земеделието, където растениевъди и животновъди казват, че няма такава грижа от държавата, до сега не са усещали по този начин. Значи тук не е въпроса, всъщност ние трябва да си кажем кой какво е направил. Ние не се сравняваме с други. Ние казваме ние какво сме направили, каква работа сме свършили. Все пак 4 министри от 20 или 26 от 240 народни представители. Тези неща имат значение. Особено сега. Всеки прави аритметика. Колко, с кого, кой, как, но трябва да видим бройката. С тази бройка в Народното събрание миналото ние успяхме да свършим това. То не е малко, защото времевия диапазон беше само 6 месеца и половина някъде. Така че това, което ние успяхме, го направихме. А иначе, какво казва ГЕРБ и как преценява ГЕРБ, видяхме в една кампания, като току-що свършилата, и това, което те направиха след това. Едни бяха в кампанията, друго говореше техния вожд след това. Само, може би, 12 часа след като приключиха изборите, съвсем друго се запя, друга песен. Така че тази демагогия от страна ГЕРБ нас не ни впечатлява. Ама е впечатлива 600 000 души и нагоре, господин Ченчев. Те са процент от българския народ. Пак, да, те са българския народ. Трябва да се съобразяваме с всички избиратели. Харесали са пак програмата на ГЕРБ. Въпреки, че това, което ГЕРБ иска и това, което ние искаме, ние категорично искаме от модела, от системата ГЕРБ-ДПС да не се докосваме и ако може и България да не бъде управлявана повече така. Добре, де, как да се състави правителство тогава, при положение, че червените линии са толкова, че аз им изгубих бройката, да ви кажа. Всяка партия има поне по 3-4 и като ги умножи по броя партии, червените линии стават като мрежа. Вижте, да, това е най-логичният въпрос. Със сигурност си го задават българските граждани, но нека да знаят следното нещо. Първо, въпрос на разговор е, ние сме казали какво не искаме да се случи. Не искаме БСП да бъде употребена, БСП не може да бъде патерица на никого, така както много партии бяха, които изчезнаха от политическия небосклон, след като се прегърнаха с ГЕРБ. Бяха задушени в мъртвата им хватка и след това даже някои престанаха и да съществуват. Примери колкото искате. Но така с присъдружни патерици управлява ГЕРБ, модела ГЕРБ-ДПС. Ние това не искаме да се случи. Първо, ние сме партия с наша, може би единствено в България такава идентичност. Така че нашите позиции са ясни, нашите усилия са насочени към хората, особено във времена на кризи и война близо до нашата граница. И имаме своите приоритети, доказахме какво можем да направим, знаем какво искаме да направим, готови сме с това, което ще направим, с сформирането на 48-то Народно събрание и се надяваме на едни конструктивни разговори, когато седнем на масата за преговори, слагаме нашата програма и търсим
покритие с другите. Впрочем, така се случи на миналите преговори и нека да бъде ясно дали, тъй като чувам от всякакви посоки следното нещо. Промяната стъпи на терена на социалното и вие сте го видяли и в кампанията и сега и онзи даже чувам така реплики, че те са лява партия, лявоцентристка партия. Много интересно, нали, цялото това нещо, лявоцентристка партия. Те помните в пък предишната кампания какво говореха, но нека да изясним за нашите слушатели следното нещо. Когато ние преговаряхме миналия път, седнахме и сложихме нашата програма на масата. Социалната ни програма. Същата тази програма. С пенсиите, с детските градини, яслите безплатните, с надбавките за младите семейства, с необлагания минимум. Всичкото това ние го сложихме на масата. И тези хора от промяната се подписаха под нашите предложения. Има го на преговорите, когато бяха се водиха в МОЛа. Така че ако обичат да не си слагат, просто те имат своите подписи под нашата програма тогава. Ние затова седнахме да преговаряме и затова се съгласихме да бъдем с тях. И че лошо има в това? Приели са вашите виждания? Това казвам, но те, защото вие казвате, чувам от тук, от там били леви, такива, онакива. Ето сега говорят и те за повишаване на пенсиите, за какво ли не. Това е много хубаво, защото ние сме го заложили като основен наш приоритет винаги всъщност в нашата програма, но особено, то изконно е в нашата програма, но особено засилено беше сега, в последните 6 години, най-вече в последните 2 заради кризите. Ние осъзнаваме, че първо не делим българските граждани на различни поколения, всички са български граждани, и второ, заради всички тези кризи, инфлация, трябва да се преодолее това нещо по джоба на хората и чрез повишаване на доходите. Добре, господин Ченчев, да се опитаме да погледнем малко по-отгоре, малко по-глобално на ситуацията. То в тая, знаете ли, това като мое разсъждение, не знам дали имам право да го кажа, ама заради тая спирала от избори не остава време да се погледне стратегически на интересите на България, да се погледне в някакъв малко по-дълъг хоризонт. Тук вече всички мислим дали в следващия месец ще се формира правителство. Но да се надяваме, че това ще бъде преодоляно. Господин Ченчев, може ли да се стигне до там? Разбрахме, че с ГЕРБ няма да преговаряте за правителство. Може ли да се стигне до там, че накажем с третия мандат, президента обича да го дава на БСП, с третия мандат да бъде сформиране едно, как да го наречем, експертно правителство, от което всички да бъдат равно отдалечени, така че да свърши някаква работа там за 6, 8, 12 месеца, да бъде подкрепено от голяма част от депутатите и в същото време да не ангажира нито едно политическо лице от формациите. Това е размита отговорност. Това е, ми се струва, че и ние го казахме вече, че поставяме, ако има експертен кабинет, че се поставят едни сламени хора. Трябва да се носи политическа отговорност. Ама как да се носи? Вижте каква е ситуацията. Чрез тези, които носят отговорността за съставяне на кабинет, мандатоносители, те трябва да имат тази отговорност. Те свалиха миналото правителство, сега които ще държат първия мандат за съставяне на правителство. След това втория, както е по конституция, третия, на който го даде президент. Трябва да се прояви диалогичност. Те каквото искат да правят, ГЕРБ, ние ви казахме нашата позиция. След това вече ще видим, защото е важно за България да има правителство, важно е за България да има бюджет, не да влезе в следващата година страната без бюджет, както в миналата. Дано да няма никакви заболявания, пандемии, да няма тежка зима в това отношение, за да може така да по-спокойно да дишат всички наши сънародници. Нашите приоритети са ясни. Искаме политическа отговорност, не трябва да се бяга от нея. Това е просто опит за прах в очите на хората, някакви експерти, които видяхме колко време България се управлява и през служебни кабинети. Не, България е парламентарна република с мнозинство, което трябва да бъде съставено от политическите партии. Да ви разбирам, че по-скоро БСП смята, че трябва да се върви към нови избори, така ли? БСП смята, че трябва да има кабинет. Ще подходи пак най-отговорно, както подходи миналия път, когато дори сложихме на една маса вече скаралите се продължаваме промяната и има такъв народ, само за да така да се опитаме да сложим на масата разумните аргументи и това, че трябва да усвояваме парите по плана за възстановяване и устойчивост. Имайте преди, че падежа е декември месец. Ние сега това също трябва да се случи спешно в следващия парламент. Възможно най-много закони да се приемат, за да може в този падеж да има повече парички за България.
Това беше водещо за нас. Може България да усвои това, което и се полага от Европейския съюз. И ще настояваме по същия начин, с много спокойствие, с много разум и диалогичност, да се говори и да се състави кабинет от политически партии, представени в българския парламент. Продължаваме промяната. Конкуренти ли са ви, господин Ченчев, в ляво? Мисля, че всеки човек, който е ляв в България или симпатизира на лявото, не би допуснал подобно нещо. Дори не какво би не би допуснал? В мислите си дори не би допуснал, че Продължаваме промяната може да са конкуренти на БСП в ляво. Те са ни конкуренти на политическия терен, но мисля, че лявото в БСП си стои. Видяхте нашата социална, изцяло лява програма. Нито една дясна мерка не сме приели миналия път, когато бяхме в коалиция. Дори успяхме така много лява мярка да защитаваме и да положим усилия, тя даде резултата, именно да върнем повече държава в управлението и през държавните предприятия, и през подобряване на техните резултати. Не случайно и този икономическия ръж беше на лице и Европа веднага го отчете. Така че това са неща, които са изконни в нашата идеология и те няма да се променят. Още повече, че ние сега ще имаме конгрес на 11-12 февруари. На този конгрес ще дебатираме, дискутираме модерно ляво, модерна лява партия с идеите на всичките ни членове и симпатизанти, разбира се и делегатите на конгреса и предложения и от Младежкото обединение, но в тази посока имаме предстоят много разговори, включително и организационни реформи, ще разискваме и устава, въобще ще бъде интересно, защото ние трябва да отговаряме на съвременните изисквания на ежедневието. Защо, господин Ченчев, няма да подкрепите предложението на Демократична България за изпращане на военна помощ за Украйна? При положение, че вече е ясно, че всички наши партньори, включително и от Източна Европа, го правят. Защото считаме, че това не е национален интерес на България. Това по никакъв начин не защитава националния интерес на България и ни въвлича във война. А БСП се как ще ни въвлича във война? А се обявихме БСП вече няколко пъти. Какво искаме ние? Значи Демократична България обявява едно, ние обявяваме ние какво искаме. Диалог, преговори, мир. Това искаме ние. Те двете страни казват, че няма да преговарят и не може да има мир сега. Значи това не пречи ние да го искаме, защото за нас това е изхода. От един конфликт, колкото повече въоръжаваш страна в конфликта, толкова повече да се засилва конфликта. Ами то това е изхода да се стигне до мир. Да. Или не? Аз, това, което аз знам и това, което нашата партия иска, е преговори и диалог. Има и друг начин да се стигне до мир, не чрез оръжие. Добре, какви са в този смисъл отношенията ви с президента, господин Ченчев? Така, периодично минават някакви искри между вас, а в същото време миналата година президента даде третия мандат на БСП. Периодично той критикува Корнелия Нинова, Корнелия Нинова му отвръща, обаче през останалото време един такъв странен мир ли, примири или не знам какво има между вас. Какви са в крайна сметка отношенията ви с държавния глава? БСП няма лични отношения с държавния глава. Доста лично ми звучеше това, което госпожа Нинова говореше. БСП няма лични отношения, мога ви дам много примери. БСП има принципни позиции. Принципни позиции. Например, ние сме против закупуването на нови самолети. Дали са F-16 или са Gripen, не считаме, че в този момент на българската държава са и необходими нови самолети. В този момент не са и необходими. Втора пратка ли, как да го кажа, тъй като първата не е дошла, което, нали се сеща, че тогава купихме едни самолети на чертеж, Борисов си осигури и си купи едни индулгенци с всичките пари авансово на куп, преведени така, сега, както, той да обича, както той обича. Да, тогава ние сега така, считаме, да, че тези пари изобщо не трябва да отидат за самолети. Тези пари трябва да отидат за социални придобивки за хората. Нали сте чували, че който не храни собствената си армия, храни чужда? Аз не казвам, че не трябва да храним армията си. Ние сме тези, които не искаме и се борим да не се приземява българската авиация. Но... Как така? Хем така, хем иначе. Не е хем така, хем иначе. Не е хем така, хем иначе. Ние сега нямаме мигове, защото няма къде да ги ремонтираме. Въпреки, че преди това ги ремонтирахме, нали, имаше къде. Сега така се случва, че няма къде да ги ремонтираме, но има платени едни самолети. Има Air Policing. Има НАТО. Ние сме членове на НАТО. Към този момент има кой да пази въздушното ни пространство. Ние в момента не сме под никаква заплаха.
Така че да купуваш втори самолети просто е, как да кажа, на фона на всичко, което се случва, просто е неоправдано в този момент. Неоправдано е. Има други политики. Тези политики трябва да бъдат насочени към хората. Ние трябва да говорим не кой какво оръжие е, кой какво... Това е важно и ние имаме нашата позиция. Не. На оръжието. Но ние трябва да говорим как да преведем хората през кризите и страната си. Как да не фалира бизнес. Това трябва да говори партиите, политическите партии. Не е ли ключово да има правителство за тази цел? Разбира се. Много сте прав. Ключово е да има правителство и ако има разум, ще има правителство. Първо, за да се държи модела ГЕРБ ДПС далеч от властта. Второ, защото сме парламентарна република и вече се прекалява с служебни кабинети. И в този смисъл не е необходимо да има и експертен такъв. Необходимо, ви казах, да има политическа отговорност, защото това е партийна работа на партиите. Дали ще бъдат в коалиция? Те ще бъдат. Няма как. Виждате какви са условията. Какви станаха в България без коалиционно споразумение между отделни партии? Не може. И те се увеличиха последния път. Но, така или иначе, е важно това да се случи. Българина да усети по джоба си, че има грижа от страна на държавата. Държава, към която той е лоялен, плаща данъци. Да не би, господин Ченчев, да казвате, че ще търсите подкрепа от Възраждане, например. Защото те казаха, че никого няма да подкрепят, ама вие да не би да протягате ръка, защото казвате ГЕРБ и ДПС от едната страна и всички останали от другата, така излиза от вашите думи. Значи, ние казахме, вие знаете, че това си не е позиция, която е конгресно решение, без ГЕРБ и ДПС и без преговори и разговори с тях. Ние казахме и вчера, не подкрепиме разговори, преговори с мандатоносители ГЕРБ, ДПС или Възраждане. Мандатоносители. Тоест, ако, например, третия мандат отиде при Български възход и те ви съберат или съберат ваши представители на една маса, тогава проблем почти, значи, няма. При трети мандат първо да видим каква ще бъде конфигурацията, какво ще реши президента, това е негова работа, ние не се бъркаме, след това ние ще проявим нужната диалогичност, за да говорим за бъдещето на България. Не изключвате възможността за такива разговори все пак с третия мандат? Аз предполагам, че първите разговори, които се проведат с третия мандат, са, ако вие, както дадахте този пример и това е Български възход, ние ще бъдем поканени от Български възход. Така че ние на такива разговори ще се явим. Възможно ли е БСП да участва в правителство, което не е с мандата на ГЕРБ, но вътре има негови представители? Това вече много... Екзотика ли? Много екзотично ми звучи. Така, не искаме такива буфосинхронисти. Добре, правителство на всяка цена или по-добре нови избори, господин Ченчев? Правителство, което изключва модела ГЕРБ ДПС. Възможно ли е това? Показахме, че отворихме нова страница в България. Тръгнахме да го разграждаме този модел. Някои го наричаха изчегъртване, други какво ли не. Опитахме да тръгнем в тази посока. Съпротивата беше огромна. Съпротивата беше такава, че и задкулисните играчи, и тези, които стоят на сянка, свалиха правителството. Но ние видяхме и какво ни коства това. БСП обаче няма да се откаже, защото ние сме свикнали. Ние заговорихме наше патента за паралелната държава, за изтичането на над 10 милиарда от държавния бюджет годишно, някъде в дълбоката държава. И тогава бяхме единствената алтернатива. Единствената. Нямаше други. Нямаше партии, проекти, сдружения и никакви други на политическия терен срещу ГЕРБ, срещу силния ГЕРБ тогава, освен БСП. И вие си спомняте, че ние бяхме с 80 народни представители 2017 година. И в българския парламент не можахме да направим абсолютно нищо, освен да покажем, че сме алтернативата и единствената опозиция, защото ГЕРБ с тяхното мнозинство и патриотите тогава ни задушаваха през гласуване и през мнозинството си. Всяко едно наше предложение. Нито едно на БСП не се прие. За 4 години. Си спомням. А сега успяхме с 26. Но разликата между тогава и сега е точно това. Че ние тогава като единствената алтернатива, като непримиримите хора, които се борихме с този модел, хората ни припознаха и имахме близо 1 милион гласа. Сега във всичките едни избори от там насетне ние сваляме резултат, защото защото непрекъснато се появят някакви проекти, други партии се създават непрекъснато в посока да има нови и още по-нови на най-новите, но в този смисъл те късат гласове.
Добре, благодаря ви. Иван Ченчев, който ще бъде депутат от БСП в 48-то Народно събрание. И аз ви благодаря.